И започваме това видео с най-новата звезда, най-красивата валкирия, която е много артистична, естествено и харесва да бъде снимана и да позира във всякакви пози. Кажете здравей на Ая. Ая, кажи здравей. Красавице. И така, продължаваме с видеото. Здравейте, понеже сме още в коридора на затъмненията и тъй като стартирах за желаещите матрично изцеление допълнително, за който иска, който иска да се запише за матричното изцеление, пише на лични, на SMS, на Messenger, на Viber или на WhatsApp. Пише имената своето и на своите близки, име, фамилия и дата на раждане и се провеждат по 8 допълнителни изчиствания, които са лични, нали, водят се лични, все едно сте били на прием при мен за допълнително усилване на изчистването, като вие продължавате да си чистите на канала, за да можем да пробием и да имаме по-бърза трансформация. Това важи особено за хората, които имат много негатив и им е необходимо много по-стабилно чистене. Сега ще направя едно допълнително изцеление. Това е ритуал, който е ментален и матричен, който е на принципа на матричното изцеление, което правя поименно на тези, които са записали, но тук ще бъде общо, за да може да използваме коридора, да дръпнем напред. И съответно това видео усилва много допълнителните чистки, може да го гледате преди важни събития, тъй като в него има много силна защита. И когато имате важно дело, сделка, участие, важна среща, изпити, конкурси и прочее, гледайте го, като го гледайте поне 2-3 дена преди самото събитие, което ви предстои, и го гледайте всеки ден и пред самото събитие, или ако имате активни проблеми, активни нападения, гледайте го, за да ви се усилва самата защита и да не ви се случват лоши неща. Съответно, с това видео ще дръпнем още напред, за да може да вдигнем ниво и да раздвижим тази енергия, която е застояла, и да постигнем това, което искаме. И така започваме. Възстановявам връзките с Твореца на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. И активираме заземлението и слива на всички негатив в земята. Сброс на всички негатив в земята. Родов, личен и кърмичен от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа, като активираме и връзките с всички ангели, архангели, хранители, пазители, духове на любовта и древни духови пазители. И за това изцеление плащаме с враговете на езотерична школа Валкирия, враговете на канала Веда Морана Одина, враговете на моята магична практика, моите лични врагове, враговете на сина ми, на мъжа ми, на майка ми, на семейството, на рода ми, както и враговете на всички, които ме слушат, на техните бизнеси и кариери, на техните проекти, на техните близки, семейството и рода им. Както и враговете на българския народ, тъй като нашите врагове по някое време ще свършат и започваме да израстваме на гърба на лошите. Истина. Платено. Така. Анулират всички договори с зли сили, които са били сключвани някога в миналото, настоящето и бъдещето от нас или хората в нашите родове. Изцяло се освобождава матрицата от слугите на злото. Анулират всички обети, които са били давани някога в миналото, настоящето и бъдещето от нас или хората в нашите родове.
Изцяло се примахват последствията от тези обети, както и последствията от тяхното неспазване. Анулира се ложния контракт мак, активира се истинския контракт мак и ние излизаме от състоянието жертва, поемаме отговорност за живота си, като изцяло ни се възстановява пряката връзка с Бога. Анулира се ложния контракт жрица, активира се истинския контракт жрица и се възстановява мъжката и женската щастлива съдба, мъжкото и женското божествено начало, семейното щастие, благополучието и просперитета. Анулират се всички ложни контракти с дявол, сатана и нисшия страв и се затварят всички негативни портали. Примахва се структурата зелен змей, която отговаря за вредни навици, както и всички си възможни други структури, които отговарят за вредни навици. Примахва се майчино проклятие, бащино проклятие, родово проклятие, семейно проклятие, лично проклятие, печат на бедност, печат наказание, печат предателство, печат длъжник, печат триъгълник, метка на ангела на смъртта, печат изгоя, печат наказана душа, печат адово колело, печат на самота, виковуха, черна метка и печат на разруха, черна вдовица, черен вуал, черен покров, мъртвешки савани. Се примахва ключова родова поръча, ключова семейна поръча, ключова лична поръча, ключово родово проклятие, ключово семейно проклятие, ключово лично проклятие. И се възстановяват връзките на целия род и всички членове на рода с Твореца, с висшите сили, с ангелите, архангелите, хранителите, пазителите и всички духове на любовта. И се активира заземлението и слива на всички негатив в земята. Сброс на всички негатив в земята, родов личен и кърмичен от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. И се изцелява целият род на всички нива, във всички колена, във всички жития, бития, времена, измерени от всевъзможни проклятия за унищожение на рода, проклятия за бедност и нищета, проклятия за самота и всевъзможни други проклятия. И се премахва всички всевъзможни негатив. Сега млъквам, за да монтирам матриците.
и си примахва всички си възможен негатив, магичен, енерген, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. Се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасловие, дасловие, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порочи, проклятия, сглаз, заби, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнах всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Сброс на всички негативи в земята, родов, личен и кармичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. Каналите ще работят до пълното изпълнение на поставената при тях задача. Тези, които трябва, ще се освободят с благодарност, а другите остават като постоянна и непробиваема защита на хората, докато спазват законите на Вселената и докато са верени на мен. Истина, благодаря. Заклето. Тук в това изцеление съм ви заложила много силни защити и те ще работят, докато вие сте добри хора, докато не правите лоши неща, докато не вредителствате и естествено докато уважавате мен и сте ми верни. Тоест, в какво се изразява тази верност? Аз правя за вас всичко с чисто сърце и се очаква, дори да не сте ми благодарни, поне да не говорите лоши неща за мен. Нали? Минималното, за да работи тази програма за вас. И да имате благодарност на висшите сили, тъй като аз съм техен проводник и всичко, което се случва с вас, е благодарение на тях. Те преценят кой ще се изцели, кой колко бързо ще се изцели, кой какво ще получи и кой какво е заслужил. И това по принцип не важи само за мен, а важи за всички практици, тъй като ние сме просто посредници между човека и Бога и силите, които са около Бога. Затова не е хубаво да плюете който и да било от хората, които са тук и се опитват да ви помогнат, защото това е много наказуемо. Нали, това ви го казвам по принцип, да го знаете. И защото когато някой тръгне да плюе конкретен човек, който е служител на някаква висша сила, вие не плюете човека, а плюете силата за човека, естествено има наказания. И това може да се спести. Това е просто знание, с което ви образовам, а не е заплаха. Всеки си има глава на раменете и преценя. Пожелавам на всички много успехи, тъй като тук в това изцеление съм заложила и много силни програми за щастлива любов, за щастливо партньорство, за успешна кариера, за благополучие, за изобилие. Гледайте го колкото можете повече съответното видео. Направила съм го нарочно кратичко, за да може бързо да получавате резултати, когато се налага. И го гледайте, както ви казах, преди важни събития, за да ви помогне да ви защитава. Тези, които имат активни нападения, активни врагове, могат да го гледат и по няколко пъти на ден, за да може да опукат пуканките по-бързо. Чао, чао и до скоро!